Първата ми авторска песен се казва «Мама», която родителите ми написаха за мен. След това имах щастието да бъда избрана, да изпея авторска песен на «Бургас и морето». Песен на композиторът Евтим Чакъров. «Не те забравям» се казва, в дует с Емин Алджонейт. След това направихме нов аранжимент, така нова интерпретация на песента «Честита Коледа», отново на Евтим Чакъров. И преди няколко месеца реших, че имах така вдъхновението да напиша своя авторска песен, да се опитам. И написах музиката на песента «Така ми се иска» по текст на Нина Сариева, аранжиментът на баща ми. Като цяло моето семейство винаги са до мен неотлъчно и ми помагат, за което съм много щастлива. А сега, сега съм готова с нова авторска поп-песен на български език. Само ти знаеш, заглавието е и е в колаборация с рапъра Монолит. И винаги съм искала да имам песен, която да говори на езика на нас, тинейджерите, на моите приятелки. Исках да имам песен, която да си слушат с удоволствие, както те, така и аз. И съм много щастлива, че най-после имам такава песен и мога да се похваля с такъв проект. Работихме с нея заедно с Евтим Чакъров отново. Създаването й беше едно голямо приключение. Беше незабравимо за мен. Създавахме наживо в неговото студио. Заедно писахме музиката, текста с помощта на Радомира Михова, на Емиляна Маркова. Като цяло бях част от създаването на цялата песен и съм много вдъхновена и много мотивирана, защото много се надявам тази песен да има успех. Просто толкова съм благодарна на всички, които вложиха енергията си тази песен да бъде факт и наистина се надявам публиката да я хареса. Никога не съм имала нещо като мото, което да следвам едно конкретно. Просто когато човек работи с душа и с сърцето си и то е истински, няма как резултатът да не бъде добър. Затова просто, не знам, влагам сърцето си в това, което правя и се надявам хората да го усещат. Имам много хора вдъхновители около мен, за което съм много благодарна. Обкръжението ми е от хора, които непрекъснато, ежедневно ме вдъхновяват, а относно изпълнители, на които подражавам, бих казала, те са наистина много, като започнем от тези, които са в България, също е много чуждестранни и като цяло се вдъхновявам от много хора, от много да. Искам да благодаря на всички, които са по пътя на израстването ми, до мен, неотлъчно, на семейството ми, на хората до мен, на близките ми. Аз съм много щастлива, че живота ме среща с прекрасни хора, които ме вдъхновяват постоянно. И искам да апелирам така. Всички да следват мечтите си и да вярват, че тяхната награда ги чака там някъде.